Здравейте хора, в днешното видео ще ходя да си взема яйца и също така ще ги отварям пред вас. Така че да, хора! Тръгваме, защото пред нас ги няма, така че да. Да, хора, ще отидем да вземем яйцата. Да. От един лазур. Да. Дано да ги има само. Но, да. При нас много рядко ги има. Този лазур, който е до нас, но... Да. Така че да, тръгваме. Право хора, ще ви покажа на къде тръгваме и направо пак ще снимам, когато стигнем. Да. Да, ето го пъти, хора. Да. Ще снимам отново, като цяло, когато пристигнем, така че да, хора! Да, хора, вече пристигнахме, така че да. Здрасти. Здрасти, колко? Нека да започваме. И всичките са смачкани. Са смачкани, така че отиваме на друг лазур, така че да, хора. Покажи ги, да. Здравейте хора, днес. Хора, пристигнахме до другия магазин, така че да, тук май трябва да имаме. Така, да. Хора, за мой късмет има най-накрая. Добре. Да. И като започваме, ще вземем 4, така че да. Така. Първото, да видим. Това май е дрънка хубаво. Добре. Това го взимаме. Второ, тук си го отделяме. Отделям си го. Да. Следващото. Ако не. Не ми дрънка. Следващото. Това е дрънка. Другото. Ето го. И другата трънка. И последно си избера някое. Ето го. Да, ето това. Взимаме ги. Да, е сега. Добре, айде. Благодаря. Чао! Най-накрая взех яйцата, така че да, хора. Сега тръгваме към къщи и да, право ще снимам, когато стигна вкъщи, така че да, хора. Така, хора, вече стигнах у нас, така че да. Стана малко по-късничко, но да.
Ето ги яйцата, които взехме, така че да, хора, нека да ги отваряме и да стискаме палци, че ще има някакви фигурки. Така че да, хора. Утре ще пусна giveaway, обещавам, от другите яйца, които отварях и от тук, ако има нещо за giveaway, и него ще включа. Нека да започваме с първото яйце. Разбъркваме ги отново на случайен принцип, както ни е традицията. Избирам ето това. Ето го. Другите ги махаме на страна. И нека да започваме. Ето го. Това е 4SO. Ето как трънка. Мисля, че е добре. Не знам. Добре. Отваряме. Не знам какво ще е. Да видим. Снейп, хора! Нямах го! Юху! Снейп, хора! Добре, хора, не знам тук колко е рядък, но за мен си е рядък. В другите яйца Снейп беше супер рядък. Тези не знам. Ето го, Снейп! Още едно ново попълнение. Това няма да го използвам. Ето. Оставаме на страна. Този Снейп е горе-долу същия, просто очите са му малко по-така различни. Слагам си го ето тук, за да мога да ви кажа после точно всичко в самото яйце. Така. Следващото. Остават ни само 3. Нека пак бъркаме на случайен принцип. Избираме ето това. Ето го. Ето как трънка. Номерът му е 2SO. Отваряме. Така. Дъмбълдор! Дъмбълдор! Хора, Дъмбълдор! Хора, Дъмбълдор го исках много! Мислех, че е много рядък, но най-накрая и аз го имам! Юху! Ето го и Дъмбълдор, хора! Юху! Дъмбълдор е много готин, хора. Днеска от яйцата съм супер доволна. Направо ще викам. Ще увикам всичко. Остават ни последни 2 яйчица. Нека да започваме. По-точно, нека да започваме тя. Избирам ето това. То е 8SO. Ето го. Ето. Отваряме и него. Джини. Имаме. Не, тя ще върви към giveaway, хора. Джини. Яз Джини. Чакай 2 секунди. Яз Джини, хора. Не Джини, а Чу. Ето, Чу. Добре. А сега, хора, 3 играчки. Мисля, че е супер добре. И последното. 3SO. Да видим. Златният Хари отново. Златният Хари, хора. Златният Хари за втори път. What? Хора, това не съм го очаквал. 4 яйца, 4 фигурки. Хора! What? Това просто не съм го очаквала. Добре, Златният Хари, който и той отива за giveaway. Имам го. Да, ето. Да, хора. Ето го Златният Хари. Хора, това никога не се е случвало да взема 4 яйца и да ми се паднат 4 фигурки, хора! Ще разбия се там. Така, нека да започваме да ви покажа вече всичко цяло. Така. Първото нещо, което ние получихме и първата играчка, която ние получихме
Снейп, хора. Снейп. Хора, бех си казала едно. Ако не събера Снейп, ще си го взема от старата колекция. Но, ето. Ето го. Снейп е от 2SO, можете да си получите Снейп. Слагаме го ето така. Следващото яйчце, което аз отворих, е Дъмбълдор! Ето го и него! Дъмбълдор, хора! Аз от миналата колекция изобщо не можах да го намеря. Само Дъмбълдор ми оставаше, хора! Тук го нямаше. Но тази. Дъмбълдор! Не знам колко повече още ще викам, ама ще викам. Така, Дъмбълдор. Който се падна в 4SO. Май 4SO, да. Ето. Дъмбълдор! Следващото е Чу, която се падна в 8SO. Тук нещо само едноцифрени числа. 8SO, Джини и златният Хари, ето го, и се падна от 3SO. Така. Хора, това никога не съм вярвала, че ще се случи, но се случи. Ето и от 4 Киндер Хари Потър яйца се паднаха 4 Киндер Хари Потър играчки! Не знам колко още ще викам, но ще викам. Ето ги. Да видите, че наистина не ви лъжа. То няма как, но да. Ето. Тук има баркод. Ето. Тук е Дъмбълдор. Тук има. Това, хора, изобщо не съм го вярвала и изобщо не съм го очаквала. Тук има. Ето. Баркод Снейп. Ето отзад Снейп. Ето отзад. Тук има Дъмбълдор. Ето тук има баркод златният Хари. Ето. И последното е ето го. Баркод Чу. Тук има Чу. Така. Сега ще направя едно нещо, което до сега никога не съм го правила. Ще изям това яйце, на което от всичките фигурки ми харесва най-много. Кое най-много ми харесва ли? Кое най-много ми харесва? Кое най-много ми харесва? Нещо, което ми харесва най-много от всички неща, които получих Дъмбълдор, хора! Така че ще изядем неговото яйце. 4SO. 4SO. Взимаме лъжичка. Отваряме. Божествено. Взимаме лъжичката. Тук, хора, ще ви покажа после какво става с
тия яйца. Гледайте. Просто после гледайте. Сега ще покажа. Ето. Вижте. Просто вижте. Каква поразия. И това. Така. Ето с нея падна. Да. Така. Нека позлатим Дамблдор. Взимаме лъжичката. Така, гледах един хак в TikTok, че лъжичката имала ето тази линия, за да можеш ето тази линия, за да ето тази линия е имала лъжичката, не знам дали виждате, но наистина има. Ето тук. Трябвало да се сгъне. Не там, където пише Киндер, е така да се сгъне, а на другата страна. Сгъваме и тя става като истинска лъжичка и да гребва идеално топчетата. И ето, че вече така си хапвам Киндер и яйцата. Ето. Взимаш, така, взимаш си това. Ето. Идеално. Ето. И хапваш. И се наслаждаваш. Да. Просто е много добро. Хора си правят сладоледи, бисквитки с това нещо, но аз си го хапвам просто нормално и му се наслаждавам. Много вкусно. Супер. 10 от 10. Така, сега ще се върна, хора. 2 секунди. Само. Пих вода и си взех нещата, които са за giveaway от миналите яйца. Сега взимаме и тези. И можете да получите. Ще пусна giveaway на шорт. Да. И можете да получите. Златният Хари. Това вече е на 2 човека, наистина. Няма да е на един, защото са доста. Златният Хари. Учителката по физическо и Хагрид. Да, хора. Чао! И ето тази луна. Даже луна мога да я подпиша някъде. Да, ще подпиша луна някъде. И така ще я получите вие.
Така че да, мога да изпратя и едно ето такова подписано. Да, просто хора ще пусна giveaway и да, ще пусна сега един шортс. Ще пусна сега един шортс, който е за giveaway. И просто да. Няма какво повече. Просто няма какво. Там ще кажа правилата. И ще се участва. Така че да. Отивайте към шортовете ми и чакайте. Очаквайте да. С giveaway-а. Така че да, хора, чао! И до нови срещи! Юху! Чао, хора!